Ето ни в третата част на предаването Извън шаблона по телевизия СКАТ, неделя 11.40, актуалния коментар на професор Георги Илинчев Попов. Цяла седмица в анонса на предаването вървеше друга тема на коментара, но вие така предложихте да си поговорим и с вас за ДПС. Първите две части ги проследих с Антоанета Христова, засегнахте и тази тема. Но какво е това, което вие виждате? Какъв е вашият коментар? Еми, това като говорих с професор Христо, аз искам да го надградя с приказки. Първото нещо е, когато отишъл един от учениците на Исус Христос и му казал: учителю, нали ти си цар юдейски, защо тогава плащаме данък на кесаря? И Исус му казал: дай една монета. Кой е на монетата? Еми кесаря. Тогава кесаровото кесарю, а Божието Бог. Края на краища, ДПС до сега, нали, беше точно така. От едната страна беше Божието бизнес образа на Ахмед Доган, с неговите апостоли по места, които извършваха дейност по обръчите и порциите. И другото нещо беше идеологията на ДПС като турска етническа партия. Разбира се, като активно мероприятие. Разделението сега в ДПС може ли да предизвика етнически конфликт? Ами според това, което говорихме с колежката професор Антоанета Христова, не, но според мен е възможно някой да се опита в ситуацията си придаде важност или да получи дивиденти, да предизвика до някъде етнически конфликт. Защо? Еми защото може да използва дивидентите на конфликт. Може да шантажира с това. Когато се противопоставят хората, има размирици, когато държиш на тази карта, че от тебе зависи етническия вирус, спокойствието в държавата, можеш да получаваш дивиденти. Политически, финансови и някакви други, да ти се правят отстъпки от полиция, прокуратура и други неща. Какво се случи там? Вие имате ли така анализ на нещата? Това е най-голямата загадка. Е защо? А не какво? Какво? Всички го виждаме. Противопоставянето на бизнес кръга, на модерния бизнес кръг на Делян Пеевски. Колко са партиите в България обвързани толкова явно с бизнеси, компании, така нататък? Всички. Няма начин. Защо да няма начин? Политиката... Защо трябва да е обвързано това нещо? Защото най-малката сума, това Божидар Димитров го знам, за да стартираш една партия, трябва ти над 10 милиона. Тогава беше. Каза Божидар Димитров, когато се опитахме... За да стартираш... Да стартираш, да инициираш партия, както се инициира величие, както резе се, както Изправи се мутри вън там, този пълен абсурд, нали? Това, което говорих час за величие, говорих за Тодевка, а абсурда, Изправи се мутри вън. Дето Манолова и Дончева са заедно, Манолова за три неща или две обвини Дончева и пресата го пое. Но това да не го говорим, ако искаш да ги припомним. Припомни. Така че... Хубаво е да се припомнят тия неща. Банко едно, рапъра. Отличието на жени. Всички имате съпруги, имате и дъщери. Банко едно. Промениха закона, за да излезе Банко. Майя Манолова претвърди на Татяна Дончева. Това не беше така. Другото, кой предложи Пеевски за шеф на ДАНС? От днешна гледна точка беше добър избор. Пеевски за шеф на ДАНС. Даже което ние в това студио го повдигахме. Пеевски за премиер. Аз бях преди една година, му го казах. Така е, че да. Също беше добре. И че трябва защото да то обединява. То обединител на нацията от тази гледна точка и той няма да е отзад. Той ще управлява явно. А когато управляваш явно под светлината на прожекторите, е различно от това да си отзад. Изигра ли си добре картите Пеевски? Последната... Значи аз така... Цитата е перефразиран от Швейк, нали? Ако Австрия нямаше, трябваше да я създадем. Ако Пеевски го нямаше, трябваше да го създаде нашето задколиси. Абсолютно. Да не се връщам. Майка му къде е работила преди? При един човек с бащо до име Карлович. И че в края на краищата покрай него се получиха зависимости в голяма част от системите в България. В силовите министерства, в
съдите мисърства и така нататък. Не може един човек сам, колкото енергичен и силен да е, да го направи това. Значи той е еманация, той е представителна фигура на нещо, което стои зад него. И когато той е представителна фигура на нещо, което стои зад него, това нещо може да го жертва, да му възложи ход, който за личността да бъде неполезен, да жертва фигурата в шахмата, но да получи позиция в енчпила. Аз така предполагам, че е това. Всички, които са лидери на партии, с малки изключения, такова изключение смятам, че Бойко Борисов, той в самото начало беше фигура. Той беше фигура, той беше актьор на проекта Глобална България, който е качен в интернет още. Разнопосочни хора си стискат ръцете в името да се направи нещо. Да не е чак такава кочина. И всеки дава от сядат на тая маса шестима души, всеки с акциите си, избираме оператора за премиер и ти си даваш министри, аз си давам министрите и оператора, който е премиер, не може да пипа моите и това. Но Бойко Борисов успя до някъде да се еманципира от създателите си. Почти същите създатели, но в различни квоти създадоха проекта Tipping Point, чрез който не Асен взе, не Кирил Петков взе, не Елена Бориславова взеха тези милиарди. Те ги накараха да ги вземат, да бъдат усвоени. Накараха ги вътрешни сили и външни сили. Външни сили беше необходимо, защото проектът е следния. Да се обезценят парите на хората, се предизвиква инфлация. Но тази инфлация, която обезценява парите на хората, българите, европейците, тя обезценява дълговете. Трябва да се поеме, се преглътне отвратително количество нов дълг, така че материалното ниво на предишните задължения да бъде същото, че и по-голямо. Фаза 1 обезценяване, фаза 2 поглъщане на неприятните задължения. Е, разбира се, за това се поставят такива правителства, които са бутафорни, за тях стоят определени сили, които са купени, които печелят от това, че държавите се увътрят и взимат нов дълг. Това беше до сега. А да се върнем на самото ДПС. ДПС, за да се създаде, трябваше да се направи възродителния процес. А възродителния процес се направи, цитиран пак с сайта Factor.bg, това студио с журналисти Велин Николов, направихме едно предаване «Идеолози на разделението». По едно и също време, когато беше при нас смяната на имената, започна войната в една държава между съюзни републики, Армения и Азербайджан. Това беше потенциран конфликт. Потенциран, имаше го потенциал. И чакаха момента, само го развързаха и започна този конфликт. Без никой да се интересува от жертвите. Колкото повече жертви, по-добре. Тогава слушах радио Москва с един приятел арменец. Каквото говореха на руски, после го казваха на азерски и на арменски. Нещата бяха различни. Само с едно штръкване на пръста можеше Съветския съюз да спре този конфликт и всички си отидат вкъщи. Не стигаше този конфликт. Ми направиха един конфликт в Ферганската долина. Хората се обаждаха, искаха от Москва помощ. Колкото повече помощ искаха, изпращаха специални части, за да има повече клане. Повече хаос, повече жертви. По същия начин направиха и конфликт в Якутия. При нас тогава се извърши смяна на имената на българските турци. И така беше идеята да се забие клин между българи и турци, които имат много общо в историята. Това го пише в турските учебници, в турския военно-исторически музей. Когато се влезе и се види дървото на тюрките, ние заемаме един голям клон от тези тюрки. И когато те вие, че си българи, там се радват, че си от това дърво. Заби се този клон, този клин между българи и тюрки. И възоснова на това се създадоха партии, които да го експлоатират. И чрез тези партии, като балансьор, да може да се накланя везната винаги и ДПС винаги управлявала в политиката у нас. Разбира се. Сега имаше
шанса да управлява още по-явно. Не можеше вече. Значи, защо което е живота? Живота, пожела да бъде живота е лимитиран. Скоростта, с която човек не усеща времето, зависи от годините, които е живял. Че ако сега за тебе една година ти се струва определено време, на моята възраст 5 години ще ти се струва, че минават така. Ако нещо ти се е случило преди 10 години, ще кажеш, ага, ако нещо ми се е случило преди 10 години, ще имам същото чувство като теб. Ахмед Доган остарял. Иначе на него всичко беше простено. Де агентурни имена. Хора, които бяха от службите. Един премьер, Жан Виденов. Всичките излизаха и казваха нещата. Но все пак той държеше конците. Вероятно създадени от руските служби с тяхно попълване. И той така балансираше и гледаше нещата да не излезат отстрани. Кога си пострада Местан? Когато свалиха самолета с летеца Пешков. Турски F-16 над Сирия. И Местан тогава застана на евроатлантически твърди позиции. Излезе с философско изречение и каза няколко несвързани така думи и Местан си отиде. Да, тогава той имаше една сила. Но в момента естествено това е човек. Това е организация, тя се изхабява. Ако има определени порочни практики с обръчите по места, като пацали на други места, те се задълбават и се увеличават. Ако отидеш да говори с турския електорат по селата, тези хора виждат. Те не гласуват като нас. Те виждат, че и ДПС не е добро, и другите партии не са добри. Че като сетне с тях, аз това го направих, пак да не говоря за питки, друго говорих с електората на това преди. Политическите секти. Искате да кажете за политическите секти. Те виждат обличите, които виждат едни и същи хора, виждат измамата, Мадей, виждат разрухата, виждат парите, които се крадат, виждат лъжата. По този начин се унищожават нещата според мен, защото те почват да си взимат някакви решения, но така, без да чуят гласът на улицата. Не само Доган. И ДПС като такава организация. Гласът на улицата е нещо много важно. Но... Не винаги той е добър. Не винаги е значи, правил. Той е гласа на разума, той не е гласа на сърцето. Понякога трябва да се правят компромиси. И това така нещо, е, което говориш на изборите, да се върнем на вчерашното за Марков, не е това, което ще направиш, когато станеш депутат. Това е същото, ако се ожениш. Любов до гроб, липса на изневяра, ще се прибирам в къщи, ще бъде само ти. После, като се ожениш, няма да бъде така. Когато ти познавам, дали? Няма да бъде и така. Така че има разлика между двете. Има разлика между двете. И това е за ДПС. В ДПС наистина е нужна една промяна, но всяка такава промяна е рискова. Да не дойде някой като Местан, който да се скрие в турското посолство и да бъде използван от друга държава, въпреки че Република Турция в момента не е враждебно настроена към България. Република Турция е добрата част на статуквото на Балканите в момента. И по времето на Борисов Република Турция се грижеше да не минават основните мигрантски потоци през България по договорки с Борисов. Така че ние така с тях нямаме конфликти повече от последните 100 години. Последната война, която е била, ние сме си сътрудничали с Република Турция. Когато Ататюрк се отбранявал срещу гърци, италианци, французи и англичани, по договор на Гърция бил даден и Бургас. Българските родопи имал турски армии, редовна турска армия Аскер, които са нападали. Нали? И ние сме ги държали, защото са били взети нашите територии до Странджа. През Балканската междусъюзническа война ние нападаме Турция, превземаме Одрин. Когато и нападат нашите балкански съюзници, 60 км на ден нашата армия отстъпва, се връща да се защити. Турците стигат до границата, възстановяват съставите, не може отредвантни да бъдат Софи. Така че ние последните години с тях имаме добри отношения. Но това, кой може да използва ДПС, е много страшно, защото то може да бъде използвано. Кой ще го използва? Кой? Първо вътрешни фактори.
Второ, външни фактори, свързани с Република Турция, външни фактори, свързани с арабския свят, външни фактори, свързани дори с нашите евроатлантически партньори. Ти си премиер. Ти не искаш да допускав да погълнеш новата квота мигранти. Ти знаеш, че от тук нататъка не можеш да върне старото общество. Стоиш при един посланик и той ти казва така. Еми, ние можем на няколко дни да предизвикаме във вас събития, каквито се случиха в Македония между албанци и македонци. Кой ход? Кое е по-доброто? Стоиш като политик и избираш по-малкото зло. Като чехословашкия премиер Хаха. Ти е пратеник на Хитлер. Вечерта от 8 до към 3-4 през нощта разговарят. И преди да изгрее слънцето, той подписва капитулацията. И немските войски влизат в Чехословакия без война, без съпротива. И се оказва, че това е било добро решение. Така че, когато ти си политик, ти имаш отговорност за действията си. Когато ти трябва да се кандидатираш, основното нещо е да излъжеш електората. Разбира се, втората лъжа е чрез изборите и машините, и чувалите с бюлетини и други неща. Но, за жалост, политиката е нечестна култура. Се върнем се пак и на темата, която обявих в началото на седмицата. Какви са перспективите пред българското общество в момента? Какви са перспективите? Изобщо в... Това е мое мнение, разбира се. Някой може да каже, че скоро ще цъфнем и ще завържим. Ама няма да... Първото нещо, икономиката и държавата и финансите са в голяма криза. Каза го с професор Антоанета Христова, цитирах Николай Василев, с който съм говорил да дойде в студиото. Ние живеем на бързи кредити. Това, което получаваме, не е това, което изработваме. Да съществува това нещо, трябва да се цива други кредити и навлизаме в дългова спирала, която води до 100% зависимост и това, че което някой ден изработим, ще отиде за покриване на част от лихвите на тези задължения. И от това отвързване няма. Хората и обществото свикват на един стандарт, който не заслужават. Разклесват се. Консумират повече, за малко получават много. При тези пари, които идват отвънка, икономиката не е конкурентоспособна. Защото българските изделия са с по-ниско качество, но те струват колкото европейските. Не се рентира да се произвеждат изделия заради високия труд, стойността на труда, който се влага в тях при тези ниски технологии. Ние се налага да внасяме работници отвън. При условие, че голяма част от трудовия потенциал се занимава като студенти в ниско рейтингови университети, във връзка с която трябва да работи. Те нищо не могат да научат тия хора. Те едва са завършили средно образование. Това е другия проблем. Третия проблем, който е от господстващия троцкизъм в нашата евроатлантическа общност. Троцкизъм е против държавите и против семейството и морала. Той е за сексуалните свободи. Независимо какви са. Не говоря между мъж, жена, жена или между мъж и жена. Сексуалната свобода. Сексуалната свобода. По принцип трябва да има някаква норма, за да има семейство, за да има общество и семейството да възпитава децата. Другия вариант, който искат троцкистите, е държавата да възпитава децата, не да са при семейството. Тогава тези хора наистина ще бъдат поставени при еднакви условия. Не дете на беден и богат, не дете на разведени родители, както съм била, или дете на някой глезно от политбюро имах детето приятел, но тези хора, отгледани от държавата, те ще бъдат като киборки. За тях човешкия живот, човешките права и други няма да имат никакво значение. Те с удоволствие ще да казват, че убиват, че бъдат изпълнители на всякакви заповеди. Така че по-малкото зло е децата да са при семейството, въпреки че и там има проблеми. Така че прогнозата за България и Европейската общност е, че ще изчезнат границите, ще дойдат мигранти, ще има конфликти,
имигрантите ще станат повече от 500 население. В блоковете, примерно в един сегашен голям блок, ако живеят 40 семейства, 40 апартамента, от тях, да кажем, 70% ще бъдат... Не дейте, ще кажат, че сядат етническа нетърпимост. Не казвам, че е лошо. И аз не казвам, че е лошо. Не казвам, че е лошо. Има моите думи ги тълкуваха по друг начин. Да, аз не казвам, че е лошо. Такъв успешен проект има, драги зрители, това е Сингапур. Да. Там в блок, Сингапур е държавата. Аз това искам да кажа, че вървим към проекта Сингапур в най-добрия случай. Но ако бъде изтърван проекта Сингапур, защото тук касае огромни територии на един град, държава, може да се случи лошо. Значи в Сингапур дъвката да си хвърлиш, хартийка да хвърлиш, наказание, шум да вдигаш, наказание. В блоковете са различни етноси, всички живеят за договори до 99 години на символични найеми. Не можеш да кажеш нищо против другия, но той не ти нарушава правата. Е, това е проект. Това е вашата прогноза. Е, моята прогноза е, че може да не се случи този проект Сингапур. Да се опитат да го направят и да се щупи по пътя и да потънем в хаос. Но това е, ако не се случи нещо в глобалната политика. Глобалната политика, за това държавите поемат кредити, за това, нали, се извършват такива неща в държавите, които държавата е семейството. Фридрих Енгелс, това го е казал. Коментар на професор Георги Илинчев Попов в предаването Извън шаблона по телевизия СКАТ. Много благодаря за това участие. Ще се видим отново с вас следващата седмица. До следващата седмица, колеги. Останете с програмата на телевизия СКАТ.